Здравейте, любители на красивата коса! Днес ще ви представим един изключително женствен, модерен стайлинг на вълни. Започваме с нанасяне на термозащита. В случая използваме елексир от Тим на Керастас. Термозащитата е изключително важна, за да сте спокойни при подсушаване на косата и използване на топлинни уреди. Подсушаваме косата на 100%. В днешния случай сме избрали маша с дебелина 19 мм. Първото деление го правим от средата на едното ухо до средата на другото ухо. И навиваме в посока от лицето към врата косата. Работим на едри кичури, защото използвайки тънка маша и едър кичур, ние постигаме релефни едри вълни. Следващото деление отново хоризонтално от най-вдлъбнатата точка на имплантацията, която е около в областта на слепоочието, до срещуположната такава. Тук сме ви спестили това навиване и пристъпваме към горната част, защото в крайна сметка тя определя цялостната визия на стайлинга. Както виждате, правим едно деление с диагонал напред. Отново работим на едри кичури, поставяйки машата под делението. Защо поставяме машата под делението? За да постигнем въздушен обем в корена. От другата страна действаме по същия начин. Тук е важно да отбележим, че при навиването на машата и издърпването й, изтегляме машата от кичура с едно усукване. Това усукване дава още по-модерен вид на вълните. Най-отгоре делите косата спрямо начина, по който я носите. На среден път или на страничен. Отново с диагонал напред разделяте на едри сектори и навивате от двете страни идентично, в посока от лицето към задната част на главата. Хубаво е крайчето да го запазите отново леко изправено при всяко навиване, защото този вид стайлинг изглежда много по-модерен. След което разресваме косата с едър гребен във всички посоки. Може да наведете главата надолу, да я разрешите назад, наляво, надясно, странично. Така даваме една въздушност и естествен вид на вълните. Ако ви е харесало това видео, ударете един лайк и ни последвайте. Това ще ни мотивира да споделяме още съвети с вас.